Този поздрав е специално направен за Николай. От Панагюрище за Баро Мануш Николай, за Николай и децата му Илиян и Димитър. И за Валя жената му, целото фамилия Панагюрска, Авела, Акая, Гилип, за най-големия Николай тариката. Хайде, брат ми Николай Пала, Пабардия Нандар, Панагюрище е с класа, големи мечти, аймжи, Яшабала, Николай от Панагюрище. О, Николай, газето си боса на махлата. Всяка майка Николай не ражда, той е вълк единак. И Симан Будбари фамилия, Капа Бара в Тумен. Вали гармина на Колай, пак му върви. В Панагюрище той е човекът, канадикент от Бала Николай. Душманен му ударе. О, Николай, легендари, най-големия до Панагюрище. Николай за ме постигнал всичко. Има жена, къща, бала и най-красивите синове Илиян и Димитър. Валя до него златна душа, кизимбали, гарми, дъжд от пари вали. Върху Николай обрал туте бала. Вали гармина на Николай, пак му върви. О, Николай, мешунен душман, наше перава ман. О, Николай си машина, Одеси легендата на града. А калето лайфа, саркере бебиача. А на живо хене пека на тикенту от Пала Николай. Единствен си по рода си, брат ми. Вали гармина на Николай, пак му върви. Обаре думо како обарвало, Андо Панагюрище, а гале осабре, тичане, макерен, тумен, мрушато лайфа. Еланан галто Николай, да ви покаже какво може. Вали гармина Николай. За Валя и децата му Илиян и Димитър. Това е от мен, Мишки. Айскти Рингидин. Кучета умрели.